Слушай, ма, защото има два варианта. Или се разберем както трябва, или другия вариант е ще избие всички зъбика и ги имаш в устата. Ти не знам кой си. Кого ще видял ти от кмета? Аз на заплахи не се поддавам, разбираш? Така. Не, дей се правиш много интересен и на големия политика с някакъв си. Давай тук на пейката се. Яла да казва, нямам време. Казвай, какво ще казваш. Нямам време, какво ми се правиш тук на някакъв газар, бе, нямам време. Яла малко да поговорим за две минути. Казвай, какво тема да казваш, човек. Нямам време, сериозно ти казвам, бе. Слушай, не се хубаво да ти обясня. Не, дей се правиш много интересен и на големия политика с някакъв си. Казвам ти го на харабия. Що? Слушай, ма, защото има два варианта. Или се разберем както трябва, или другия вариант е ще избие всички зъбика и ги имаш в устата. Добре. Чуваш, има? Чувам те. Не знам какво ще спечелиш от цялата работа. Ти си? Аз не те познавам те. Представи си те. Много хубаво се запознаем. Ти не знам кой си. Кво ще видял ти от кмета? Ми, постоянно проверки ме пращат. Можеш поне така, да се разберем. Слушай, ма, нищо няма ти направила, само да седнем, да ти кажа две приказки, да се разберем с проверките, да се разберем с всичко и стиснем ръцете. Аз ти давам моята мъжка дума. Ако съм искал нещо, не мога да спре тук нито хора, нито нещо. Ела само за една секунда, разбираме се нещо, аз ти давам моята дума. Проверките ще спрат, каквото и да е, ти спираш твоите глупости. Ако искам аз по някакъв начин, както ти ми кажеш да намеря, аз ще те намеря в Англия. Добре, хубаво. За 15 минути в Англия по-бързо ще намеря, отколкото тук. Не, днеска да търса, да си става пазаричката, кола да такова.